Ето 3 храни, които дори да ти платят, кажи не. Това не е храна, това е капан. Първо, бялата захар. Това не е просто сладко. Това е фармацевтичен трик за пристрастяване и покачване на апетита. Тя затваря цикъла вкус, зависимост и глад и кара тялото да иска още и още и влизаме в един безкрайен цикъл. Второ, индустриалните закуски. Това са чипсове, пакетирани снаксове, пакетирани храни и всякакви други от това естество. В тях няма нищо естествено, освен калориите. Сол, липиди, скрити ароматизатори. И всичко това те кара да искаш още и още след като го изядеш. Това е клиничен вкус и икономическа печалба. И твоят организъм плаща сметката. Трето, това са така наречените натурални напитки. Газирани напитки, енергийни напитки и всякакви такива коктейли. Това са кола, студен чай, натурални сокове от картонена кутия. Това е течна захар в кутия, в огромни количества. Те не само те карат да трупаш килограми, те те дехидратират и те карат да ожадняваш и да искаш да пиеш още и още и отново влизаш в онзи порочен цикъл. Пиенето на тези напитки е равно на дехидратация, когато са натъпкани с безброй захари и добавки. Тези 3 неща не са просто лоши избори. Те са създадени да те държат в зависимост. Ако и ти си съгласен, че тези неща нямат място в менюто ни, напиши да в коментарите.